Хей, здравейте приятели, аз съм Айхани Фая, фотограф, видеограф и влогър. Сигурен съм и наистина предчувствам, че по този видеоклип ще има коментари от сорта на това не е възможно, приятелю. Приятелю, образовай се, приятелю, това няма как да стане, стига си говорил глупости. Всъщност, което е напълно нормално. Винаги има два типа хора. Хора, които вярват на такива истории и хора, които не вярват на такива истории, което всъщност е напълно нормално. Винаги има противоположности. Има да, има не, има ин, има ян, има топла вода, има студена вода. Как е било възможно да се появят подобни хора и да ни предскажат какво ни очаква в близките години или по-точно в бъдещето? Знаете ли, че всъщност роботите в бъдеще ще управляват света? Знаете ли, че масово в фирмите ще работят роботи и няма да има човешка ръка? Знаете ли, че всъщност роботите ще могат да вземат и да колонизират други планети? Когато разказвам за този видеоклип и когато говоря пред вас в момента, аз настрахвам. Понеже това, което ни очаква, от части ще ни облегчи, а от друга част не е чак толкова. Но все пак бих искал да чуя и вашето мнение, приятели. Видеоклипът съм го обработвал много внимателно, така че съм сигурен, че видеоклипът ще ви хареса. И преди да започнем видеоклипа, не забравяйте един лайк, един коментар и най-важното, приятели, и най-важното абониране с камбанка. Именно по този начин вие получавате уведомления, когато аз качвам нови видеоклипове в YouTube. А сега ви желая приятно гледане, приятели! Темата за пътуване във времето интересува не само нормалните хора, но и различните изследователи по цял свят. За цялата история на човечеството някои хора утвърждават, че са пребивавали в бъдещето, разказвайки разни събития, които ни предстои да преживеем или давайки объркващи описания и исторически факти. За последните няколко години в интернет пространството са се появили истории на хора, които разказват как са пътували във времето или са се оказали в миналото. От човекът, който ни е предсказал какво ни очаква в близките 10 години, до човекът, който е заседнал между два свята. Днес ще ви разкажа за хора, които са пътували във времето. Нека да започваме, приятели! Ноа. Има един канал, в който се качват клипове на тема пътуване във времето. Един от героите на канала е станал човек на име Ноа, който е проникнал в интернет през 2007 година, утвърждавайки, че той се явява пътешественик във времето от 2300 година, заседнал в наши дни. Много ютубъри са започнали да правят клипове с него и за всеки един канал той е казвал различни предсказания, описващи бъдещето. Той е споделил, че пътуването във времето ще е достъпно за обществеността от 2028 година. Също той е споделил, че технологиите за пътуване във времето вече са разработени и произведени, но за сега се пазят в тайна. От 2017 година са се появили много клипове в интернет, той е минала през детектора на лъжата, опитвайки се да докаже правдивостта на своите истории. Ноа е показал неща, които изглеждат сякаш докарани от бъдещето и разказва, че в близките 10-15 години всичко ще се промени. Сред тях можем да разграничим книгите и новата карта на Америка. Ноа е разказал много интересни факти за бъдещето на САЩ, Великобритания, Канада, Индия, Русия. Въпреки че е много трудно да повярвате в историята с Ноа, тя все пак заслужава внимание. Той е споделил, че до 2300 година изкуственият интелект ще овладее света, а криптовалутите ще станат основната валута. Именно за това той препоръчва да започнем да влагаме пари в тази сфера на бъдещето. Също така, по неговите думи, климатът на Северна Америка ще стане по-топъл и мек, а климатът на Европа по-студен. Също така, не гледайки на ниският рейтинг сред гражданите на Америка към Доналд Тръмп, той ще бъде отново преизбран, а след него президент ще стане млада 23 годишна жена. Той е утвърждавал, че не може да предостави доказателства заради феномена на парадокса. Във всеки случай, в отличие от други пътешественици във времето, той е споделил какво ни очаква, а и съвсем скоро ще узнаем достоверността на неговата информация и да разберем, явява ли се шарлатан или това е един от малкото случаи, в които ни предсказват бъдещето.
Пол Динах. През 1921 година швейцарският учител с името Пол Динах е попаднал в кома за цяла година. Събуждайки се, той е започнал да пише някакви неща на своя дневник, но учителя на никой не е показвал своите записи. За първи път записите на Пол Динах са видяни от един от неговите ученици, който Пол го е помолил да направи превод. Ученикът е забелязал, че записите на Пол описват далечното бъдеще. Пол е утвърждавал, че когато той е бил в кома, той е пътувал до 1906 година и се е оказал в тялото на Ендри Нортман, който по неговите думи също е бил в кома, но вече в далечното бъдеще. Както казва учителя, по някакъв начин с Ендри са си сменили телата и учителя е започнал да изучава бъдещия свят. В своите записи той пише, че Марс ще се колонизира от хората примерно към 23 век, но един ден ще има ужасяващ катаклизъм, който ще сложи край на 20 милиона души. Също той е написал, че след 100 години след това на Земята ще се случи ужасна глобална война, която ще унищожи цели цивилизации и ще нанесе огромен удар на нашата планета. Краят на тази война ще бъде обявен от всемогъщото глобално правителство. През 3382 година ще е последният етап от еволюцията на хората и в света ще цари мир. Струва се да отбележа, че когато Пол е водил записи, той е писал много бързо и на моменти не се е разбирало нищо от написаното, което ни натяква на мисълта, че е вярвал в това, което е писал. Удивително е, че Пол не е искал да споделя записите с никой от своето обкръжение. Причината не е ясна, а ученикът е станало изключение. Записите са получили огромна популярност, когато ученикът го е превел и го е публикувал през 1972 година в Гърция с названието Хроники от бъдещето. Ако той не беше споделил тази история, света и до ден днешен нямаше да знае какво е преживял той. Отчитайки, че в дневника на Пол отсъства информация за 21 век, е сложно да се провери информацията, а на нас не остава да изчакаме това време, за да видим дали Пол е бил наистина прав и е предсказал нашето бъдеще. Ако това излезе истина и се окаже, че учителят е казал истината, то това ще стане истинска научна сензация. Уилям Тейлър. Британецът Уилям Тейлър първоначално той е утвърждавал, че от 2005 година се е преместил в 3000 година, а след това в 8973 година, след което се е върнал в наши дни. Той е утвърждавал, че е работил за британска разузнавателна агенция и са го изпратили в бъдеще за експеримента, който се е наричал пътуване във времето, над който експеримент агенцията е работила още от далечната 1981 година. Първоначално британецът е бил в 3000 година. По неговите думи, през тази година хората ще престанат да ходят и шофират по земята, а ще се предвижват с летателни апарати. Уилям твърди, че през тази година земята ще е населена от слаби хуманоиди с огромни глави. След това Уилям се е отправил в 8973 година. По негови думи, през тази година не съществуват болести, смъртност, войни и престъпност. По негови думи, след 70 столетия земята ще се управлява от високи, стройни човекоподобни роботи с големи глави и очи. Той е добавил, че тези киборги ще колонизират и други светове. Уилям е споделил, че в бъдеще към темата пътуване във времето хората ще се отнасят напълно нормално. Именно никой от тези роботи не се е удивил, когато той е казал, че е дошъл от миналото. Също е споделил, че е срещнал други пътешественици във времето от 2055 година. Освен това са били представени няколко сведения и проекти за британското правителство, които са били свързани с пътуване във времето. Той е казал, че вече през 2028 година на човечеството ще бъде представено и разкрито технология за специфичният летателен апарат. С неговата помощ хората ще могат не само да пътуват във времето, но и да ходят между паралелни вселени. Предсказанията изглеждат доста убеждаващи, така че за нас остава да изчакаме този период и да видим дали това ще стане реалност или не. Пелегрино Ернети. През 2002 година френски католик, свещеник и писател Франсуа Бруно е публикувал книга с названието Хронопроекционен апарат – новата тайна на Ватикана. В тази книга той е написал история за ватиканския монах и учена с име Пелегрино Ернети, който по думите на Бруно заедно с група изследователи е построил машина на времето с името хроновизор. Устройство, позволяващо да пътуваш в миналото, за да се видят исторически събития със своите очи. Хроновизора работи по принципа на третиране с остатъчно електромагнитно излъчване, съхранено от многочислени процеси от миналото. След обработката, радиовълните
на електромагнитното излъчване, хроновизора създава на тяхна основа събития от миналото и ги конвертира в настояще време. В такъв образ зрителите могат да изгледат минало събитие в настояще време. Както пише Брюн, Пелегрино няколко пъти е използвал хроновизора, за да стане свидетел на определени исторически събития. С помощта на свещеника Ернети е бил на опера Триест, който е създал истински фурор в Рим през 169 година преди новата ера. Също е станал свидетел за разпъването на Исус. Днес информация за хроновизора няма, а всичко каквото се продава в интернет с подобно название е фалшиво. Критиците и скептиците са уверени в това, че разказът на Франсуа е измислен или е силно преувеличен. Въпреки това много теоретици са уверени в обратното. Те вярват, че историята е реална. Също така и изобретението. Както знаете, в Ватикана има много скрита информация, която се крие от обществеността. Те считат, че такова изобретение като хроновизор съществува и членовете на католическата църква до ден днешен пътуват във времето с помощта на този апарат. Боб Уайт. През 2003 година на електронната поща на Дейв са дошли много интересни съобщения, които са били отбелязани като спам, но съществено са се отличавали от обичайните рекламни мейли. Авторът на тези съобщения е бил някакъв Боб Уайт, който е утвърждавал, че е пътешественик във времето, който в момента е в 2003 година. В своето съобщение Боб е предлагал да му помогне за създаването на кондензатор за преобразуване на времето с хибриден модул и генератор, също и индукционен двигател. Както се оказало, този мейл не е бил получен само от един човек, а от много хора в САЩ. На тези хора, които са се съгласявали да му помогнат, се е предлагало възнаграждение от $5000. Дейв, заинтересуван от писмото, е решил да отговори на пътешественика във времето, казвайки, че е готов да предоставя цялото нужно оборудване. Според някои източници може да се разбере, че Дейв даже е изпратил пратка на Боб. Той си е мислил, че това е някаква томбола и че Боб би му отговорил със смешна пратка. Вместо това Боб е благодарил за предоставеното оборудване. Когато историята се е популяризирала в интернет, е станало ясно, че Боб Уайт всъщност е бил Робърт Дин. Както се е разбрало, е желаял да се отправи в бъдещето. Трудно е да се каже колко писма е изпратил и кой всъщност е бил той. Неговите спам съобщения са влезли в списъка с най-необичайните и оригинални писма за всички времена в интернет. Вече виждам и чувствам коментарите под видеоклипа. Чувствам, че хората вече пишат да отида на лекар или пък да се прегледам, или че това са фантазии, или че това не е реално, или че това няма как да стане. Приятели, всъщност съвсем нормално е да не вярвате на тези истории, понеже както съм споделял с вас и по-рано, има два типа хора. Има хора, които ще повярват на тези истории, има хора и които няма да повярват на тези истории. Разбира се, има хора, които вярват на конспиративни теории, има и такива хора, които не вярват на конспиративни теории. Винаги хората се делят на два типа. Така че е напълно нормално. Искам наистина да чуя вашето мнение долу в коментарите. Долу в коментарите споделете вашето искрено мнение. Аз бях Айхан Инфая. Благодаря ви за отделеното време. За този видеоклип съм отделил специално много време и исках този видеоклип да го обработя, да го направя специално за вас, приятели. Ако сте пропуснали първата част на хора, които са пътували във времето, то долу в коментарите и в описанието ще поставя линк към него. Той също е много интересен видеоклип и съм сигурен, че много ще ви хареса. И това беше всичко, приятели. Аз съм Айхан Инфая. Не забравяйте да се абонирате за моят канал с камбанка, защото съвсем скоро излизат страхотни видеоклипове, за които съм сигурен, че не сте ги очаквали въобще от български YouTube канал. Именно вие имате страхотната възможност да ги видите безплатно. Само срещу една камбанка. Чао, приятели, и до скоро!